Здравей, бати Янко. Рик, пише, нали те? Да. Добре. Да си приготвиш шкурката. Така, шкурката не е налична в момента, но ще я намерим. Ето макарката, банъкче, нали, скромно, така. Ето кантарче, не се приготвяме за по-голямо, защото влакното ни е 0 Влакно, Power Pro. 35, 40 либри. Power Pro 40 либро, току-що навито. И нека да започнем, да се надяваме всичко да е наред. Ето, стягаме аванчето. Даже ще върна малко. Така. И кантарчето. Ела да снимаш сега кантарчето. Така. Мънца дръж. Дършам. Вижда ли са колко кантара? 5 кг, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И аз сега сними макарата да видим мърда ли макарата. Сними и кантарчето. 13 кг. Малко натигни. Що? Що Тук стана? не пуска. Чакай. Тук не пуска. Не пуска ли? Не. Чакай малко. Чакай, че стола не... Така. 14 кг. 15 кг. 16 кг. 17. 18. Значи, установихме, че теста на влакното е реален. Ето. Мисля, че тук някъде го пише. Ето, 18 кг. Така. За съжаление нямам по-дебело, бати Янко, за да пробваме 25 кг, но мисля, че това е достатъчно. Мисля, че за 10 кг ставаше въпрос. Точно за 10. Няма да е 60 шкурката, може и 80. Ама то от Ямбол до Варна е доста път. Може и с водна. Така че, гледам да купувам шкурка, прати ми адрес на лични.